България е една от най-енергоемките държави. Между 3 и 4 пъти сме по-енергоемки потребители спрямо средноевропейските нива, което означава, че ние реално пилеем тази енергия и оттам, нали, да речеме, парите ни изтичат през прозорците, най-образно казано. Поне по едно нещо си пречиме с американците. Да. Акцентът е, че в България на всичко са 4, съпоставимо с Австрия, Испания, Италия, дори Гърция имат около 3000 енергийни мощности. Ако вие сте панелен блок с 10 апартамента или 20 апартамента, имате свободен покрив, разбира се, ремонтиран с необходимите мерки, събирате вноски, изграждате фотоволтаична централа и след което започне да потребявате енергия, като има ясен механизъм за споделянето, за потребяването на тази енергия. Здравейте, вие сте отново с Цецо и Ники, нашия подкаст. Както знаете, ние качваме доста периодично, но този път наваксваме с много интересен гост, като при нас е Красимир Джамбазов, който е по-настоящен председател на Националния декарбонизационен фонд, бил е заместник кмет на район Витоша в Столична община и също така беше доскоро съветник на министра на енергетиката. Здравей, Краси, как си? Здравейте, благодаря за поканата първо. Само едно уточнение, председател на управителния съвет на Националния фонд за декарбонизация, за да бъдем максимално точни. Супер. Добре, какво значи, може би първо да почнем от там, какво значи декарбонизация? Дай да уточним за публиката, да знае за какво иде реч. Тази сложна дума, изглеждаща сложна дума, не е толкова сложна. Това означава най-общо казано намаляването на въглеродните емисии или иначе казано да се ползва повече чиста енергия. Като нали, старото мото на Националния фонд за декарбонизация и фонда за енергийна ефективност от възобновяеми източници, мотото е, че спестената енергия е най-добрата енергия. Така че това е едно добро определение, което може да се даде. Общо взето е спестяване на енергия и ползването на чиста енергия. С по-малко... Тоест фонда е насочен към това да се спестява енергия, така ли да разбирам? Да дадам малко контекст кога е създаден фонда и какво представлява. Фонда е създаден миналата година, 2025 година, като е обнародван в Държавен вестник ноември месец. Като първоприемник и след последващ инструмент на фонда за енергийна ефективност и възобновяеми източници, като целта е насърчаване на енергийната ефективност в сградите и специално еднофамилните къщи и използването на възобновяеми енергийни източници също в еднофамилни къщи. Като ВЕИ, това са специално фотоволтични инсталации на покриви, може и по балкони, гаражи и така нататък, но това е целта, нали, да се насърчи използването на ВЕИ и повече енергийна ефективност в сградите. Добре, откъде се финансира фонда? В смисъл, това очевидно не е частен фонд, както аз го разбирам, а държавен такъв или joint venture? Дай детайли тук. Фонда в историята си исторически създаден първоначалното захранване, така да се каже, от Световна банка, които са захранили фонда преди близо 20 години, 2004 година с $10 милиона. Плюс има и други малки донори. Те са донори на фонда, които са българо-австрийска компания, Българо-американска кредитна банка, различни компании. И също и няколко банки, които са донори в фонда, като към днешна дата фонда е капитализиран с около 7,2 милиона евро. Основните постъпления, които се очакват и ще се очакват за захранване на фонда, който е държавен фонд, той е под юрисдикцията и шапката на Министерство на енергетиката. Основните средства ще бъдат от връщане на средствата от програмата за подмяна на улично осветление по плана за възстановяване на устойчивост. Там сумата е около 50 милиона евро. Добре. Така че това е сумата, която се очаква първоначално захранване на фонда в близките 5 години.
до 5 години. Това е сумата, с която ще бъде захранен Добре, а фонда, плюс наличните средства. инициатива, нали, подкрепа за как да кажа, за декарбонизация и за енергийна ефективност. Да го кажем по-просто какво значи това. Тоест хората ще могат да кандидатстват, ще има програми, фокус върху еднофамилни къщи, т.е. къщата на баба ми влиза ли в този комплект? По-настоящем фонда е в процедура за избор на първи управител на Националния фонд за декарбонизация, като се очаква този управител, който тук използвам и момента да кажа, че процедурата за избор на първи управител е отворена 22 април, като срока за подаване на документи от юридически лица е до 22 май. Така че насърчавам който има желание да кандидатства и да участва. Мислям да се пусна. Да, добър вариант. Да се върнем на къщата на бабата, която как ще стане, ще насърчим бабата да си топлоизолира къщата, да си смени дограмата и да си смени покрива, като си сложи енергоефективни прозорци, качествена топлоизолация и да речем нов покрив топлоизолиран, за да не се губи енергия. Този управител, който се очаква да бъде избран до края на юни месец тази година, трябва да подготви подходящи финансови инструменти и финансови продукти, чрез които ще може да се кандидатства. Като се очаква също и да се открият първоначално 6 така наречени one-stop шопове или едно гише, обслужване на едно гише в 6 региона в държавата, така че може да се кандидатства и там да се даде информация по коя програма може да се кандидатства. Интересното за този фонд, Национален фонд за декарбонизация, че това няма да бъде грантова програма. Това няма да е грант, а тук се цели насърчаването и на самоучастието и на привлечен частен капитал. Така че това не е 100% грантово раздаване или хеликоптерно раздаване на пари, или както и да го наречеме, няма абсолютно никакво значение, но идеята тук е да се търси и частния капитал и привличане на частния капитал, така че хората да осъзнаят, че енергийната ефективност не е някакво абстрактно понятие, а това наистина спестява енергия, спестява на хората от техните пари. Добре. Да, то всъщност реално аз мисля, че това е нещо, което трябва да обясним на хората, че да спестяваш енергия, значи да спестяваш пари. Ние да сме ефективни, то е за да можем този ресурс, който ефективно сме използвали, да можем да го използваме повече. И в този смисъл ми се ще да штриховаме генералните плюсове за хората, защо въобще биха искали да участват в такова нещо. От една степен, когато са по-ефективни енергийно, те ще спестяват пари, които иначе биха дали за сметки за ток, за друг такъв неща. Има ли други ползи от това да си енергийно ефективен и то на такова локално ниво? И само да добавя, това е много важно, което Ники каза и в контекста на това, че например януари, февруари и март имаше огромен обществен натиск за това, че сметките за ток бяха изключително високи и как този разговор се вписва с енергийната ефективност. Точно така. Разходите за енергия се очаква да не плашим хората, но се очаква да растат първо заради геополитически ситуации, геополитическо развитие на различни процеси. Да речем, както знаем с Ормузския проток, какво се случи с горивата, така че и електроенергийната система за сега не е засегната, но не дай си Боже, ако се случи нещо, така че цените на електрическата енергия ще растат. И другото, което има една, да не хвърляме бомбата, но всички говорят за това нещо, това е либерализацията на електроенергийния пазар. При очаквана либерализация се очаква първоначално да има някакъв ръст на цените на електроенергия, което означава, че
хората, които имат по-добра енергийна ефективност на техните сгради на къщи, при каквито и цени определено ще спестяват и ще плащат по-малко. Така че добре е да има добри изолирани сгради. Другото, което е хората, които не знам дали са обърнали внимание и дали са запознати, но една топлоизолация не спестява само енергия. Това, разбира се, е едно от най-важните качества, но другото, което подобрява качеството на живот като микроклимат. Регулира влажността в помещенията, регулира самия въздух, така че това е също допълнително за по-чист въздух, нали, качество на живот. Така че това е за насърчаване, а пък няма никакъв смисъл да плащаш електрическа енергия и тя да излиза през прозорци, стени и покриви, нали, смисъл. По-добре това е спестена енергия, по-добре си изолирай къщата, прозорците и покрива. Както се казва, дори на кредит, дори с кредитна програма, дори на кредит, пак можеш да си връщаш спестяванията, чрез спестяванията да си връщаш кредита и дори да си на печалба. Така че това е Да, всъщност в контекста на либерализиран пазар на електроенергия, това е някаква форма на независимост. Доколкото аз поне разбирам, нали, и на конкретния потребител, но можем да говорим и на ниво държава, когато говорим за по-големи инфраструктурни проекти. Може да ни разкажете малко повече точно, нали, за това. Тъй като аз, доколкото виждам, голяма част от решението някой да се включи в такъв тип проект е да си направи сметката след колко време, примерно, ако инвестира, ще може да си възвърне тази инвестиция. Нали? Колко, примерно, време трябва да спестява енергия, след като първоначално инвестира в по-добра изолация, да кажем, дограма, панели и така нататък. Как човек може да си направи тази сметка и излиза ли често тази сметка? Значи част от инструментите, с които тук вече ще има грантова част, която е предвидена съгласно оперативните правила на Националния фонд за декарбонизация, ще има грантова част за техническа помощ и финансово-икономическа. Така че благодаря за коментара, защото щях да пропусна, а това е много важно. Наистина, за да разбереш колко ще спестиш, ти е необходима първоначална техническа помощ. Между другото, това е една от спирачките да няма масовост в енергийната ефективност и в да речеме саниране или това е от липсата на знание относно техническите характеристики на сградата, енергийно обследване, тези неща или най-общо казано подготовката на проекта. Когато има фонда, ще финансира подготовка на проектите и предварително да речем обследване или знание и бизнес модел, така че хората да разберат какво се случва напред. Това е огромен плюс, но това ще се реши от управителя на фонда, който се очаква да бъде изберен съвместно с управителния съвет. Към момента няма отворени такива програми и между другото искам да вметна нещо. Получихме запитвания и коментари и мнения, че в различни области от страната има консултанти, които обикалят и предлагат услугите. Искам ясно да кажа, че в момента няма отворени процедури и не си давайте парите, ако някой ви търси някакви такси или ви обещава нещо за енергийна ефективност към фонда за декарбонизация. Все още няма отворени програми. Това тоест имаш анаджи, дето си обикалят и мамат хората. Най-просто казвам. Най-просто казвам, Всички консултанти под една или друга форма. Това правят го. Така, кой за каквото консултира. Ако мога ли само да довърша още едно нещо, което е за самостоятелността и за електроенергийния пазар. Независимост, нали, фонда подкрепя и иска да насърчава използването на ВЕИ-та. Когато си инсталираш фотоволтаична инсталация за собствено потребление, ти ставаш независим.
Така че в известна степен фонда подкрепя и точно тази независимост от електроенергийни, от геополитически зависимости, така че за собствено потребление, разбира се. Добре. И трябва да се обърне малко пазара от гледна точка. Кажете ми, ако съм прекалено дълъг, за да... Не се притеснявай. Да, ако трябва да съм по-кратък. Трябва да се обърне метода на потребление на енергията, защото когато имаме свръхпроизводство на енергия от фотоволтични инсталации, слънчеви панели да го кръстим най-разговорно, хората са в този период са на работа през деня. Значи имаме свръхпроизводство, даже има вече нулеви, а преди 2 седмици имаше и минус 50 евро на мегаватт час цена, така че добре е да се обърне и начина на потребление на енергия. Ти известен един народен представител, който е в момента, каза, че е най-добре домакините да си пускат пероните през деня, а не да чакат на нощна тарифа, защото електроенергията през деня е който може и по-специално по-възрастните хора, да речем, да си пускат пероните през деня, защото така или иначе електроенергията е по-евтина. И но да речем, без либерализиран пазар там е другия момент. Ценовия момент въобще не те защото имаш фиксирана... Да, имаш фиксирана цена. И другото, което дайте да го обясним това между, защото аз мисля, че хората това още не го разбират. Как работи в момента как работи пазар и как би работил в либерализиран пазар. Вие ги знаете тези неща. Знаем, с две думи, ако искаш аз мога да влезна в ролята на питаш. Добре. Най-просто казано... Това между е много важен момент, защото много хора не знаят. И другото, което е в момента, когато си сложи много хора, аз имам и приятели, които си монтираха фотоволтични системи, казват, не ми излия сметката. И не ти излия сметката. Аз ще го избия след 50 години или 60 години. Защото ако искате, обяснете го, за да... Аз мисля, че това е много ключов момент, както ти казваш, и за да може хората, когато много се упражняват различни хора да обясняват защо цените са високи, какво се случва и така нататък. И това малко влиза и в политическия спектър на темата. И е добре хората да разбират как работи в момента пазара, за да може да си направят изводите, когато някой прави заключения и предлага решения по въпроса. И извън тази тема. Така че може би Цецо обясни го с 2-3 думи. Знам, че ти вече го обяснява по много телевизии, ама дай за нашия подкаст. Най-просто казано, пазара за битовите потребители, т.е. за всяко едно домакинство, за всеки един човек, който си живее вкъщи и не е на свободен пазар. Цената зависи от Кевър и от Националната електрическа компания, които правят един определен микс, определени квоти за определени централи. Тук една скоба, това е абсолютно кръстосано субсидиране, няма значение. И цялата идея да си кажем истината. Да си кажем истината, това са си чисти субсидии. И общо взето, то работи по един много прост начин. Квотата, т.е. количеството енергия, което е заявено, се умножава по съответната цена, която се заявява за всеки един производител и се вади една средно аритметична цена, която после Фонда за сигурност на електроенергийната система субсидира, за да може да свали цената още малко, за да може да консумираме тази цена, която имаме, и тя е много значително по-евтино от тази, която е на свободния пазар средномесечната, по една много проста причина, защото имаш субсидията от фонда. Ако се видят цените, които са преди субсидията, са горе-долу едни и същи на пазара и на Кевър. Така че всичко произлиза по-скоро от субсидията, но все пак е важно хората да знаят, че има разлика в това кой каква енергия ти доставя. Вече свободния пазар, тук може би бизнеса защо страда и защо всъщност това, което си говорим за ценовия сигнал е важно, защото протикът не се либерализира от целия пазар. Първо, самите електроразпределителни дружества нямат никакъв интерес да предлагат отчетност и измервания, които да са към адаптивни тарифи. Отделно самият търговец няма абсолютно никаква причина да иска да има адаптивна тарифа спрямо цената, по простата причина, че първо той няма достатъчно клиенти, няма достатъчно голям пазар, даже една част от пазара му е заключена. Отделно и това създава огромни изкривявания, с които търговец трябва да се справи и съответно си цъка рисковата премия, колкото си иска. Няма конкуренция.
Абсолютно. Абсолютно. И това е причината, поради която така. Но ако се освободи пазара, това би се променил, както се промени в много държави в Европейския съюз. Като, нали, съответно, вече може да се възползваш от почасови конкретики. Примерно Испания е супер, как да кажа, голям бенефициент на това, включително поради факта, че има сиеста. Самия факт, че почиваш между 12 и 3, ти се възползваш практически от пика на фотоволтаичните централи за домашни неща, т.е. да си сготвиш, да си хапнеш, да си починеш, да си пуснеш климатика, да си пуснеш прането, да се възползваш практически от най-ефтината цена. От ефтината енергия през деня, когато е пика на производство. А не в 7, когато се прибира всички хора вече... е натоварена. Час пик. Значи, като станеш министър на енергетиката, първото нещо, което ще направиш е сиести в цялата страна. Не, аз ще снимам какво се случва на диспетчер от ЕСО в 8 часа вечерта и така се фана за главата, побелява и се поти как ще оцелееме днеска. Да, аз мисля, че тук, нали, дори хората, понеже много се плашат от всички неща, които ти казах, кевър, субсидии и още хиляди други неща. Въпрос е абсолютно много сложно го каза, но няма значение. Идеята тук е, че няма конкуренция в момента на пазара, което много по-често разполага за по-високи цени. Когато има конкуренция, имаме възможност цените да са по-ниски, най-малкото, защото различните източници на енергия на практика се конкурират и предлагат различни цени. Да, и не, просто казвам, и държавата има монопол върху битовия потребител. Точно така. Сега сме си в соц. Горе-долу, само да го между другото, това е за либерализацията на електроенергийния пазар. Това е политически въпрос, който се отлага година след година и това трябва да се случи в обозримо бъдеще, като има една от спънките или пречки беше наредбата за енергийна бедност. Вече от близо 2 или 3 седмици това е успех на служебното правителство и на министър Трайков успяха, то разбира се дългогодишна работа, която повече от 15 години е забавена наредбата, беше приета наредбата за енергийна бедност. Така че вече имаме отдавна има дефиниция, записана в различни закони и наредби, но вече има и официална наредба за енергийната бедност, която трябва да се популяризира. В момента Министерство на електронното управление по ПВУ правят платформа, която събира данни от Министерство на труда и социалната политика, Агенция за социално подпомагане, Министерство на енергетиката. Тя е една сложна информационно обслужване, една сложна платформа, която НАП е вързана, която да разберем кои са наистина енергийно бедните. Това го казвам по повод на бъдещата либерализация на пазара, електроенергийния пазар, с което да се подпомогнат енергийно бедните лица. Защото това е основната пречка. Да се подпомогнат енергийно бедните хора. Защото когато се, образно казано, пусне цената на пазара, енергийно бедните може да се окаже така, че не могат да си покрият сметките за ток. Но вече след като имаме тази наредба за енергийна бедност, от тук нататък, така да се каже, път е отворен за последващо процедиране и тук вече е политическия въпрос и се надявам сегашните управляващи, ако както се казва, ако имат достатъчно воля и смелост, да предприемат тая крачка, така че... Гледам войната с хранителните вериги и изпитвам съмнение. Цена на каквото да било. Да. Добре, но... Може таван да... но в този контекст, добре, примерно, нали, защото то да си енергийно беден не означава просто, нали, че имаш финансови затруднения, а означава, че си неефективен като домакинство. Тоест, с много повече енергия, съответно много повече пари, нали, опитваш да постигнеш един и същи резултат, който би могъл да постигнеш много по-голяма енергийна ефективност, по-добра дограма и така нататък. Само да допълня, извинявам се, че те прекъсвам, това е много важно, което казваш, защото България е една от най-енергоемките държави. Ние сме... сега числата не са пред мен, но по спомени около 3 пъти повече сме, между 3 и 4 пъти сме по-енергоемки потребители
спрямо средноевропейските нива. Което означава, че ние реално пилеем тази енергия и оттам, нали, да речеме, парите ни изтичат през прозорците, най-образно казано. Поне по едно нещо си приличаме с американците. Да. Не, но на практика тук да дадем, нали, най-базовия пример. Да си енергийно беден не означава просто да не можеш да си платиш сметката за тока, означава, че ти примерно имаш ужасна изолация вкъщи, което означава, че примерно парното ти трябва да работи много повече, за много по-дълго време, не можеш да го спреш или не дай Боже да си примерно на някаква форма на въглища или на друга форма на отопление, което означава, че ти на практика трябва да инвестираш много повече ресурс в това просто да не ти е студено. Което е най-логичното обяснение за високите сметки, които бяха ноември. Да обясня и това, което казаш е така, защото във формулата за енергийна бедност участва компонент е разхода за ток, електроенергия. Така че колкото ти е по-лоша сградата, тогава не ти излиза формулата. И затова ставаш енергийно беден. Ако ти падне сумата за ток, вече няма си енергийно беден. Ясно. Супер. Така че... Добре, ето идва най-ключовия за мен въпрос цялата работа. Като един от създателите на първата енергийна общност в София, какво е това? И защо? И как се вписва в целият този разговор? Защото аз примерно онзи ден... Само ти чух и създател или инициатор, каза? Инициатор. Да. Ако съм казал създател, извиняйте. Да. Но онзи ден един човек ме пита, нали, каква е, защото стана на въпрос за енергийни общности, за фотоволтаици, той беше брутален хейтър на фотоволтаиците, разбира се, и стана на въпрос каква е разликата между това да си направя сам собствен фотоволтаик в къщи и, нали, съответно да съм си консуматор на тази енергия, да си спестявам, нали, от цената спрямо това и от сметката, и какво е да си част от енергийна общност. И същевременно с това и много хора ме питаха, нали, в този контекст и може ли да си го направим частно, защото повечето енергийни общности за тези, които са запознати, държавата е инициатор, нали, под формата на общината. Общините, да. Така че може би това да обясним, защото това е, много хора се интересуват от тази възможност, без да са напълно сигурни какво точно значи. Най-често защото някой ме казал, че може да спестят малко от сметката за токи и това е най-добрият инициатор на каквото и да било в България. Но да, това може би да го обясним. Да, няма лошо. Няма лошо. За енергийните общности се говори много. За съжаление в България все още не са развити. Има няколко регулаторни пречки. Ще кажа коя е основната според мен. Най-общо казвам, енергийните общности са сдружения от хора, които инвестират в общо изграждане на фотоволтична инсталация. И тук идваме до основната пречка. Как споделяме тази енергия? Генерираната енергия от фотоволтичната система. Как я споделяме? Няма механизъм за споделяне. Как се разпределя енергията? Между другото има напредък в тази тема. Има наредба на КЕВР, която в някаква степен дава определение за споделяне, но тази наредба е от февруари месец тази година. Така че тепърва ще видим как работи наредбата на практика и какво е отношението на електроразпределителните дружества, ЕРП-тата към енергийните общности. Така че основна роля имат ЕРП-тата в енергийните общности, като давам пример, нали, това е свързано и с либерализацията на пазара, все още не са подменени електромерите, така че нетметеринга, за да мерят в реално на 15 минути. Да речем, да дават измерена електроенергия, са на почасови, на 24-часови периоди. Така че енергийните общности трябва да се развиват, могат да се развиват. Ние във Витоша като първи пилотен проект в София минахме през доста пречки, отделно една наредба за общинската собственост има, която трябва да се измени, но, нали, да не влизам толкова в детайли. Акцентът е, че в България на всичко са 4, съпоставимо с Австрия, Испания, Италия, дори Гърция имат около 3000 енергийни общности. Австрия ние сме само с 4, като четвърта
Софийската енергийна общност трябва да започне юни месец да работи. Така че Добре, има какво да се прави. Основната роля е спестяване, независимост, спестяване на електроенергия, независимост и общо производство на електроенергия и споделяне. Тук има и един важен момент, че енергийната общност не е само ползване на електроенергия за собствени нужди от тези хора, които са в енергийната общност, но има и социален елемент да помагат на енергийно бедни. Да речеме, в една енергийна общност може да се присъедини семейство или да участва семейство, което има затруднение от социално уязвима група, така че да се помогне. Има тук и социален елемент. Енергийните общности са с изразен социален елемент. Добре, така че трябва да бъдат със социален елемент, защото да не казвам за определени групи, които дали си взимат споделяне от някой стълб. Много добре се свързва. Споделяне, аз мисля, че хората разбират какво значи. Смисъл, значи безплатно. Да, безплатно. Но въпросът е ти как разбират ли го? Разбират ли го, че е безплатно? Да. Е безплатно, обаче аз имам един въпрос, като е безплатно това споделяне. Къде е смисъл първоначално, защото ти все пак трябва да ги построиш си фотоволтаици. За чия сметка, как е целият модел? Трябва ли вляза в някаква вноска? Аз ако мога само да увелича, нали, да гледам малко по-горе нещата, мащаба, щях да използвам чуждици, затова... нали, ако можеш просто да ми преведеш през един перфектен пример за енергийна общност, как реално изглежда. Защото може би хората не могат напълно да си го представят. Дай някакъв пример, с който да работим и евентуално, нали, вече в България как би се приложила. Тук има много допълнителни въпроси законодателството, но ако да кажем законодателството не беше пречка и всичко беше уредено, как би изглеждала една такава енергийна общност от създаването и до функционирането и на ежедневна база? Ние сме на крачка да се случи това нещо и най-лесният, нали, така обобщен пример мога да дам. Ако вие сте панелен блок с 10 апартамента или 20 апартамента, имате свободен покрив, разбира се, ремонтиран с необходимите мерки, събирате вноски, изграждате фотоволтаична централа и след което започвате да потребявате енергия, като има ясен механизъм за споделянето, за потребяването на тази енергия. Тук е, нали, пак казвам, разкончено, но това е идеалният вариант за мен. Нали. Група от хора, които се събират с частна инвестиция, те финансират и те потребяват. Безплатното. Къде идва безплатното? Винаги има излишък, когато е в тези периоди между 12 и 3. Нали, ако е уязвима група, да речеме, и е необходимо да стои вкъщи, ще свърши някакви домакински неща в излишъка от енергия. Когато имаме между 2 и 4 часа или между 12 и 3, така че ще се ползва тази енергия безплатно. Нали, няма да има някаква цена, която да плащат тези хора, но това е, нали, като най-общо идеалния вариант. Другото, което е за енергийна общност, ти може да не произвеждаш, да не генерираш електрическа енергия на твой собствен имот, може да генерираш електрическа енергия на съседен имот. No. Да речем, ти можеш да вземеш между другото има някаква компания беше в България, които са започнали да търсят покриви. Те търсят покриви по различни панелни сгради, с които наемат покриви дългосрочно. Наемат покрива на сградата, тъй като не могат да се разберат поради особеностите на българската етажна собственост. Така да се израза най-меко, като не могат да се разберат. Така че дават си наем, дават си покрива под наем, оттам взимат някакъв наем, но други хора произвеждат, ползват тяхната площ. Аз имам един покрив, някой ако иска. Вече си имам покрив, така че... Между другото, мога да кажа за енергийни общности, това е в предишната ми функция на заместник общински кмет. Столична община има по списък около 1000 сгради. Тия 1000 сгради са неизползван фотоволтаичен потенциал. Mm-hmm. Това трябва да се използва. А кое е интересното? Всички общински сгради през деня работят.
Да, от 9 до 5. От 9 до 5. Те ползват пикова енергия произведена. Пикова ефтина енергия произвежда. Да, те са на практика офис сгради. Те са офис сгради. Публичните сгради са офис сгради, които работят. Мен винаги съм се чувствал недобре и когато видя да работят климатици с отворени прозорци, да речеме, но нали, това е масово в общините. Държавни администрации. Беше в Министерство на енергетиката. Добре. С отворения прозорец и пуснатия климатици. Да кажа, че сега вече не е така. Да. Смисъл. Това е нова дефиниция на безплатна енергия. Безплатна. Става всяка история. Това е неизползван капацитет, нали, потенциал. Това е неизползван потенциал, който трябва да се направи друго на държавно ниво, вече извън общинското ниво. Това е друг голям потребител на енергия през деня са болниците. Техните покриви също са плоски, държавни болници, Министерство на здравеопазването принципал, има и общински някъде, но те са, защото апаратурата, медицинската апаратура, операционни маси и всички други неща, те ползват енергия през деня и те са много енергоемки като техника. Това е само вметка, го правя, нали, че е важно и има потенциал за развитие. Нали? Само да попитам, технологията там ли е реално? Аз понеже това отскоро не съм се занимавал, но един от проблемите, които преди съм чел, точно нали, за колко са ефективни самите примерно панели, да кажем, които биха се сложили на конкретния покрив на болницата. Технологиите напреднаха. Нали, няма какво да се заблуждаваме и да се лъжим. Китай са лидери в производство на фотоволтични панели, така че от технологиите напреднаха. Имаше S-Type, N-Type, фотоволтични панели, докато вече само един модел, които с дълъг период на експлоатация. Да, и доколкото разбирам аз, това означава, че с сравнително ниска или ефтина, както искаме да го наречем, първоначална инвестиция, може сравнително бързо да се догони тази инвестиция и да започнеш да правиш реално пари от това или да спестяваш, както искате го наречете. Цените паднаха делено на 2, делено на 3. Да, защото така, само че допреди... 2 и 3 пъти паднаха. Цените бяха много скъпи на фотоволтичните панели, в момента са много ефтини. Само допреди 5-10 години, нали, това по-скоро беше някаква такава фантасмагория до някаква степен. Ти трябва да дадеш огромна сума пари, да си сложиш панелите и да се надяваш, че след, както примерно някой казва, 40-50 години ще започнеш да си на нулата от тази първоначална инвестиция, от това, което ти спестил. Абсолютно. Но доколкото разбирам, това в момента не е така и особено с един либерализиран пазар е още по-лесно. Между другото, да се върнем на Националния фонд за декарбонизация, защото, както се каза, като сте ме поканили, сега ми е тема. Да си кажа. Има включене в една от програмите и в оперативните правила на фонда е включена и подкрепата на енергийни общности. Mm-hmm. Така че, за да се стигне до една енергийна общност, има бизнес план, бизнес модел, техническа помощ, първоначалните неща, така че това също може да се финансира от Националния фонд за декарбонизация. Затова е толкова важно да имаме избран управител, който е амбициозен, на който да му се работи, така да се каже, и да направи добри инструменти, с които да могат да се възползват повече хора в повече сфери. Добре. Аз имам един въпрос обаче. Ние само за фотоволтаици говорим. Да. А що вятърната енергия да не може да бъде за енергийна общност? Аз ако бях кмет на Варна, директно правя един вятърен парк. По принцип, доколкото съм запознат, има такъв тип вече малко по мащабни. Нали, бягам вече за трети път от large scale scope и така нататък. По-мащабни точно такива енергийни общности, които, например, се поделят доста повече брой домакинства, имат общо взето ownership в една вятърна турбина, която е част от един вятърен парк. Просто там мащаба наистина е доста по-голям, тъй като и първоначалната инвестиция е доста по-голяма, но определено това е едно решение. Нали? Със сигурност на индустриално ниво аз
Да. Смятам, че тук няма две мнения, че това е най-ефтината енергия, която е възможна за построяване. Просто там излиза сметката много лесно, но това е определено интересна опция за в бъдеще. Аз мисля, че имаше как беше енергийно неутрален квартал на Дания. В Дания, мисля, че в Копенхаген беше, където буквално целият квартал се захранва май от някакъв вятърен парк. И това е едно от решенията на проблема с кога използваме енергията, нали? Защото вятъра, духа е нощем, когато ние евентуално използваме повече енергията или когато няма слънце, много често има вятър. Тоест това определено е част от този решение. Но да се върнем на фонда, според мен това е интересният въпрос тук. Мисля, че добре щриховахме какви са възможностите в бъдещето да се случи. Може би фонда е един много финансов добър механизъм. Фонда е нещо ново. Това е идеята е да стъпи изцяло на нова схема, която да привлече публичен и частен капитал, плюс европейски средства. Да. Отделно има огромни средства, които са предвидени, които да влязат в България от социалния климатичен фонд. Така че там имаме огромен потенциал отделно за средства, които да помогнат за това нещо. Но знаейки актуалното състояние на много малкия процент енергийна ефективност на сгради в България, знаем, че се изсипаха немалко пари грантово, колкото и пари да сложим грантово, те няма да стигнат никога преди да се привлече частен капитал или европейски средства, или някакви средства по климатичен фонд. Контекст не беше ли грешка да даваме грантове? За смисъл, хората не свикнаха ли прекалено много, че ако са европейски пари, трябва ми е всичко платено? Според мен лично е грешка и трябва да има самоучастие. Самоучастието има няколко предимства. Основното предимство, което е от чисто прагматично и от чисто човешка гледна точка, ще осъществяваш повече контрол. Когато вадиш пари от джоба, ще гледаш каква топлоизолация ти слагат майстора, как ти обръща прозорците, какъв материал слага, каква дебелина, когато си купуваш. Но когато е безвъзмездно, 100% каквото ти направят такова. Което, за съжаление, е грешка и много политически въпрос. Но исках да обърна внимание, че има страшен недостиг на средства за максималното обновяване. Мисля, че няколко милиарда евро са необходими, за да се подобри енергийната ефективност. Това няма как да се случи. Но надяваме с Националния фонд за декарбонизация и с новия управител, когато се привлекат средства и се вкара частен капитал, нали, с определени грантови схеми. 20%, 30% до 50% подпомагане с кредитни и също и кредитни инструменти. Значи не фонда е замислен като финансови механизъм и финансов инструмент, не толкова като грантов. Не пасивно раздаване на средства, а така че или да бъде в комбинация между грант, заемни средства и собствено самоучастие. Така че това ще е един сложен механизъм, който да подобри и да започне да работи, така че да се обхване повече, да бъдат обхванати повече в целта на фонда еднофамилни къщи. Да бъдат обхванати повече еднофамилни къщи и след това и многофамилни също. Нали, така че... Тоест фокуса се измества от... Защото аз, колкото съм останал впечатление, до сегашните програми бяха за блокове, за многофамилни, панелни блокове. Което е реално града. Областни градове, които имат административни спалните на София, Младост, Люли, Новче купел, да речем, където има панелни блокове. Най-добрият пример е Благоевград. Който минава през Благоевград, значи половината град е саниран. Да, точно така. 50 и няколко. Те по първата програма имаха, те са първите, те са наистина първенци. Бургас и Благоевград са първенци с по 100 блока, ако не са и повече, които са... Ако трябва да го кажем малко по-достъпно, за къщи. Този фонд се насочва към селото. Той се насочва към града. Малките градове, към еднофамилните къщи, защото, примерно, давам пример, ако са ти необходими, да речеме средства да си обновиш къщата в рамките на 50 000 евро,
ако имаш самоучастие, да речеме 20%, е абсолютно поносимо. Да. Другите можеш да ги вземеш на кредит, с грант за техническа помощ, така че абсолютно можеш да участваш, нали? Особено ако са 2 или 3 семейства в еднофамилна къща. Така че те като си разделят, абсолютно поносимо това нещо с една хубава схема финансова, която да се направи, така че да тръгне програмата и... Мен само ми хрумна един въпрос, който мисля, че е ключов. Има ли някакъв критерий за хората, които кандидатстват? Защото веднага седих, че Лозен и Бояна могат да са първа писта. Ма няма лошо. Ако няма. Горна баня. Да. Бояна, Драгалевци, между другото, Симеоново, това са подходящи квартали с къщи. В Лозенец има къщи. И в Лозенец има къщи. Да. Те са подходящи, защото специално тези, които са в Витошката и Яка, там е много студено. Така че там слънцето се скрива 3,5. Да речем, към енергия там между другото е. Значи тук водещия момент е разхода на енергия. Дали обследването, енергийното обследване на сградата. Това трябва да бъде водещия момент и техническата помощ. Колко харчиш? Ако къща в Австрия 300 квадратни метра харчи Хикс киловата, защо къща в същия регион, същата географска, да речеме в София, харчи Хикс по 2? Нали, що харчим повече? Значи нещо има. Или не е направено както трябва, или е енергоемко, или... но това е инвестиция, така че... Добре. Аз мисля, че изчерпахме малко или много темите. Освен ако нещо друго не сме изпуснали за фонда да споменем. Акцентирам сериозните компании, които имат опит с управлението на финансови инструменти. Нека да разгледат конкурсната документация, която е качена в сайта на Националния фонд за декарбонизация ndf.bg. Го сложим долу в описанието също. Да разгледат конкурсната документация. Срока е до следващия петък, 22 май, 13 часа. Така че, разбира се, мога да кажа и условията, които са най-накратко, да имат през последните 5 години 50 милиона евро опит в управление на финансови инструменти и като технически опит в управление на проекти в енергийна ефективност и ВЕИ-та 15 милиона евро, което за сериозна компания не са непреодолими пречки и фактори. Така че подкрепям, насърчавам или подканям да разгледат документацията и да кандидатстват, тъй като колкото повече конкуренция имаме в избора на управи, толкова по-добри условия ще получим всички ние и толкова по-добри програми ще бъдат създадени за подкрепа на енергийната ефективност и ВЕИ-тата в сградите. Да. Това звучи доста добре. Конкуренцията поражда по-доброто качество, така че насърчавам колкото се може повече да участват. Надявам се, беше полезно, интересно. Аз смятам, че добре щриховахме много ключови неща от цялостната картинка по конспекта минахме много добре. Това са неща, които ние срещаме в практиката, обаче наистина хората не ги разбират и това, както казахме, всичко има и политически аспект и това са решения, които нашето общество трябва да взима, за да можем да сме по-ефективни и да спестяваме. А не всеки януари да сме сметката. Да, и това са неща, които хората малко или много усещат директно в ежедневието си, всеки сезон, всяка зима и така нататък, така че се надявам да се замислят повече, да четат повече по тези теми и пък тези, които имат възможност да участват, да направят нещо за останалите. Ние с теб останахме като такива публични коучове на всякакви теми. Нали, да не забравяме, че най-добрата енергия е спестената енергия. Да. Точно така и ефтината. И ефтината и спестената енергия. Германофил ще му каже, че това е немски стандарт само. Немците са едни от най-енергийно ефективните хора на света. То между другото и в
в топоизолационни системи и продукти за, да речеме, за покриви, за фасади и дограми и прозорци са немски. Нали, така че едни от най-големите компании в Европа и световен мащаб са немски. Абсолютно. Така че те наистина разбират от тая работа и те, за да са го измислили, не са го измислили случайно. Аз работя с германец, мога да ви кажа, че температурната им така, как да кажа, толерантност е много по-адекватна на българина. Нали? Тук, който работи в офис, знае 20-24 Между другото, искам да спомена и за край и спираме вече. Доколкото аз осъзнавам от този разговор, че всички тези процеси също така предразполагат и създаването на доста работни места, което мисля, че е нещо, което трябва да споменем, особено в контекста, нали, на изкуствен интелект. Хората се притесняват какво ще се случи следващите 2, 3, 4, 5 години и така нататък. Това определено си има някаква икономическа инжекция, която не е от малко значение, особено ако процесите са по-големи. Да, няма да видите над София, както над Сан Франциско, един самолет с един гигантски транспарант, буквално с главни капсула букви написано: не наемайте хора. Това няма да го видите. Да. Не и скоро. Добре, това беше всичко от нас. Благодаря ви, че ни гледахте. Какво беше? Лайка, шера, камбанката, коментарите и всичко. Там всичкото. Всичкото много е важно, иначе ни мразите, не ни харесвате. Аз така го разбирам и го приемам лично всеки път, когато не ни харесате видеото. И аз благодаря за поканата. Благодаря много.